кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Здравейте всички от Bbox 7, аз съм Верно 961 и сега се чуете, що той отворил Minecraft. Това едно е 1.0.0, бата старата версия. Не, това е най-новата Minecraft. Няма правя ревю на най-новата Minecraft, ами ще правя ревю на моят custom map, който е Survival. Тоест, представлява ето това. Спаунва ви ето тук. И между другото, като умрете, може няколко пъти да падате надолу, докато не нацелите това. Но това не е проблем, така е, че голяма работа. Оп, Too Many Items. Забрал съм го. Между другото, има нещо много готино в Too Many Items. Новия може да се сетвате дали да е ден, нощ, дали да вали канта. Това просто подробно се сетвате гейм мода. Значи сега ще сетна, разбира се, гейм мода си на Creative, само за да покажа. Но иначе няма да използвам нищо креатив, значи това е моят survival map, скоро няма да пускам линк за тегляне, като го завърша чак тогава. Значи, вижте, целта е да съберете всички бонуси от честовете, значи има честове с целия мап, няма да спойлвам къде съм сега честове, но ще подскажа, че примерно ето тук има чест в ето това и в дънжените, това е елементарно. Така сега ще покажа дънжените какво представляват, няма да влизам вътре, вие сами ще си видите. Така, това е единият дънжен, ето. От тук само да видим дали има някакви изводи, още не са се спалнали. Но спокойно ще се спалнат. Това е единия дънжен. Трябва просто да и унищожите идиотите и да вземете нещата от честовете. Да, това е другия дънжен. Третия дънжен се намира ето на там. Само ще покажем, между другото съм с скин на Полигенова. 1, 2, 3. Ще разберете защо съм с този скин. Като гледате новият епизод, втори епизод на Hotel of Death, Hotel of Doom по-скоро, е това е големият дънжен, той е най-големият от всичките. Но също така към него има един бонус, о, снежен човек, да. Към него има един бонус, ето това. Разбивате го, значи след като завършите този дънжен и всички често съберете от него, трябва да отидете тук, където ще се биете с последните изроди. И ще завършите моят custom map, който е survival пак, казвам. Значи тези острови, значи целта е да съберете всичките ресурси възможни, за да може от тук да стигнете от тук, примерно от тук или от където искате. Във всеки остров има по нещо полезно. На всеки остров има по нещо полезно, да. Няма да казвам сега какво къде съм скрил, но виждате тук има вода, лава, знаете какво може си направите с тях, Cobblestone Generator. Тук само ще спълна, като ви покажа. Ето това. Това не е дънжен. Да, не знам защо съм написал дънжен, но няма значение. Та тук е направено да се събирате ресурси. Ето виждате, спамват се крави, може да си ги биете и да си взимате от тях, да си направите от тях примерно такива. Да си направите броня и също така да се храните с храната. Може да си направите тук ферма на този остров, така че е много полезно. Тук не знам защо съм сложил овци, но най-вероятно за да може, ако играете повече хора, да си направите повече легла. Това е една от главните причини. Не сложих прасета, защото просто ще бъде мега имбалото. Така че, ако играете много хора, може да отидете просто там, и за да вземете вълна и да си направите повече. Тук има много дърва. Не безкрайно, ама много в този дънжен. В началото даже ви спама, виждате с малко вълна. Тук бутс, колкото, нали, малко броня да имате, стик, да не се такова, да не умрете, мелани също. Пясък съм сложил, за да умекотявате такова, да скачате от по-високо. Дърт и лут, разбира се, да си направите инструменти, така нататък. Да, това е като цяло. Линк в описанието за сега няма да слагам, като го завърша. Та скоро очаквайте клип от Спарко, той ще направи клип. Ще направи цяла серия, докато не мине целият мап. Така че просто очаквайте и след като той направи един-два клипа, чак тогава ще е релисна, защото наистина все още не съм готов. Така че не питайте за линкове. Това е. Надявам се да ви хареса и довиждане до... Абе, до някъде другата седмица ще го пусне спокойно. А не, чао!